Сега. Така. Значи това беше първият въпрос. Иво, ти разтърси българските читатели с силните си истински майсторски написани разкази. Каква е твоята професия всъщност? Професията, те са няколко всъщност. Аз от 9 до 5, професията, която слага хляб на масата, е директор по маркетинг в една социална агенция. И като директор по маркетинг в една агенция, която не е създадена, не е корпоративна и създадена с цел да прави пари, аз всъщност се налага да върша много неща. И освен директор по маркетинг, съм и графичен дизайнер на компанията, тъй като съм се занимавал в миналото много с графичен дизайн. Така, имам много добро професионално владеене на по-големите, по-важните софтуерни програми за графичен дизайн. Също съм и веб дизайнер на компанията. Също така съм оборудвал малко студио, видео студио в компанията, в което от около 12-13 години правя филми от А до Я. В смисъл, пиша сценарий, чето снимам, имам 2 много добри камери, имам великолепен пункт за монтаж, аудио и видео монтаж. Всъщност това, което правим в момента, аз го правя ежедневно с видео и след това нелинейния монтаж, аз се занимавах с нелинейен монтаж още преди дигиталната еволюция, когато беше много по-сложно и много по-скъпо, отколкото е сега. И също така правя дори и компютърни графики за филмчетата. Това са филми с образователна цел или с рекламна цел. Правя и телевизионни реклами дори. Правил съм реклами, които се прожектират преди началото на филми в киносалони. Въобще занимавам се с такива неща в работата. Това е интересна работа. Още повече, че е свързана с подпомагане на хора, които са социално слаби. В крайния продукт на компанията не е продукт, а е всъщност услуга за хора, които са социално слаби. Това е една от професиите ми. Друга професия, аз съм треньор по баскетбол в гимназиален отбор и също така съм треньор на 2 отбора по гимназиален футбол, нашия европейския футбол. Един женски, един мъжки отбор. Към това, като прибавиме семейството и като прибавиме писането и моя афинитет към постоянно пътуване, и не остава време за хобита. Да, това е много гъста програма. Да. Какво е за тебе писането? Писането, това е интересен въпрос, който аз съм си го задавал, естествено, многократно. Писането, понякога се чуя дали не пиша, за да разбера аз самия какво искам да кажа. Има нещо интересно конкретно в моя случай, в моя процес на писане, има нещо интересно, че често аз се натъквам на явления, на хора, личности и събития, които ме вълнуват, които оказват много силен емоционален ефект върху мене. И в този момент аз не съм съвсем сигурен точно какъв е този ефект. Но когато седна и сложа мислите си на хартия, всяко нещо по някакъв начин застава на мястото си. Това е интуитивен процес. И в момента на създаване на тази история, която аз описвам, аз успявам да разбера точно какво съм искал да кажа, точно какъв е философския извод от дадена история, която ме развълнувала. И успявам да намеря отделните компоненти на историята по най-добрия начин, когато седна да я сложа върху хартия. Що се отнася до структурата на писането, до формата, той също е много инстинктивен, много интуитивен. За мен също така писането е възможност да протегна ръка и да видя дали някой ще се хване за нея. Защото аз съм уверен, че когато нещо ме е развълнувало изключително много, сигурно има хора, които функционират в моята честота, някъде по света, които може би ще видят нещата по подобен начин или може би дори по същия начин. И според мен за тези хора има полза от тези истории. Според мен
има хора на този свят, които виждат нещата като мене, прекарват нещата през същия емоционален филтър като мене и за тях тези истории и техните герои биха имали полза и аз искам да построя един мост между тези истории и сърцата на тези хора и да дам възможност на техните герои да минат по този мост, да стигнат до тези хора, може би да ги обогатят, може би да ги мотивират, може би да ги докоснат по някакъв начин, да ги накарат да се усмихнат или да се разплачат, но по някакъв начин да дръпнат тази емоционална струна в тези потенциални читатели. А как пишеш, на един дъх или преработваш многократно текста? Това също е хубав въпрос и той няма еднозначен отговор. Има материали. Всъщност истината е, че пиша много от материалите си докато карам колата си, защото или докато тичам, защото аз обичам да тичам, когато намеря малко свободно време. И когато влезна в някакъв такъв монотонен цикъл на двигателна дейност, като карането или тичането, аз успявам някакси да насоча мисълта си към дадена история и успявам малко по малко да сложа отделните фрагменти на историята на необходимото място. И те всъщност се написват в главата ми. Аз пиша историите си в себе си и понякога много дълго време. Понякога, да кажем, историята за Метусала на баскетболиста Томас Робинсън и моите безкрайни 4 похода до Бялата планина в търсене на Метусала. Това е писано с години всъщност. Половината история е писана с години. Тя се е наслагвала на отделни слоеве, които са си попадали на мястото. И когато тази история намери своя паралел, която беше историята на Томас Робинсън, тя някакси много бързо си застана на мястото и когато седнах да я пиша, аз я написах за няколко часа. Нали? Но тя всъщност е писана с години. Така че е много трудно да се каже дали всъщност механичното действие на писане то отнема няколко часа, но всъщност действителното създаване на историята отнема понякога години. Други истории пиша абсолютно на един дъх. Има истории, които са отражение на дадено събитие. Да кажем, ако става дума за отражение на Супербол, на големия финал по американски футбол в Съединените щати, него съм го написал, да кажем, за 20 минути. Има неща, които пиша за една нощ, но обикновено винаги пиша през нощта. През нощта това е, не знам защо, може би е някакъв условен рефлекс, който вече е създаден на ниво кортекс. Съм създал някакъв механизъм, който стане ли тъмно и утихна ли атмосферата около мене, тогава вече съм в състояние да седна, да подредя мислите си и да създам историята. Това е твоето време. Да, през нощта. Аз съм нощна птица, обичам нощта, когато всичко е тихо и просто с помощта на много кафе обикновено сядам и пиша и такава е истината, че някои истории се пишат в продължение на години, вътре в мене и после бързо се изливат, а други написвам или за една нощ, или за минути, или за няколко часа. Как се живее между два континента? Какво става с идентичността на имигранта? И променя ли се тази идентичност в времето? Да, променя се. Общо взето човек преминава през няколко фази на адаптация, които те са дори клинично описани. Знаеш, на отрицание, има фаза на отрицание, има фаза на адаптация, фаза на приемане и така нататък. И всички ние минаваме през тези фази, когато започнеш всичко от начало, на практика се откъснеш от корените си и трябва да се впишеш в едно ново общество. Човек минава през тези доста турбулентни фази. Но рано или късно човек започва да се адаптира. Вярно е, има хора, които съществуват в микро-Българии, да кажем, или в микро-Армения в Съединените щати, или в техен микросвят, който е много удобен, но понякога е разрушителен. Да кажем, има
има райони в Чикаго, в които имаме българска църква, български ресторант, български вестници, български продукти, български магазини, български лекари, български адвокати и българи навсякъде по улицата. И попаднеш ли в този микросвят, ти всъщност живееш в една малка микробългария, което е прекрасно, защото имаш система на поддържане около тебе, в случай, че изпаднеш в беда. Имаше твоята общност е там. Но в същото време животът става много труден, ако се наложи да излезнеш от тази микробългария и да функционираш в по-голямото истинско общество, което е около теб. Затова аз лично не препоръчвам такъв подход и не препоръчвам човек да се изолира в един микросвят, на практика да не научи езика, да не научи обичаите, културата, хумора и всичко останало в страната, в която живее. Аз съм намерил начин да функционирам по някакъв много дуалистичен начин, в смисъл, че аз успявам да запазя българското в себе си, поне аз така си мисля, и в същото време да бъда и американец, защото аз все пак живея от четвърт век в Съединените щати и би било действително неразумно и може би дори трагично да не съм станал поне малко американец за 25 години. Така че аз имам две родини, намерил съм начин да съществувам и в едната, и в другата едновременно. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че аз по-голямата част от годината живея в Съединените щати и функционирам в това общество. Там е работата ми, съпругата ми е американка, децата ми са 50% американци. Имам много приятели американци. Аз съм на практика американец там. Но в същото време тази половина от мен, която е българска, никога не забравя откъде е дошла. Има нещо, което винаги ме дърпа към България и по всяка вероятност винаги ще ме дърпа и предполагам, че рано или късно аз ще се върна тук за постоянно и може би тук ще бъде, в България ще бъде мястото, където ще бъда погребан един ден и където ще остана завинаги. Доста българи, мигрирали в последните 25 години, пишат. Дори професионално. Но не на български. Мирослав Пенков пише на английски, Илия Троянов, Димитър Динев на немски, Ружа Лазарова на френски. Ти живееш с текстовете си в български език, въпреки че те не са свързани с България. Да. Ами така стана, аз започнах да пиша за български ежедневници, за български вестници и започнах да пиша още преди да замина за Съединените щати и тази връзка с моите редактори просъществува, докато бях в Съединените щати и пишех редовно. В началото на века пишех всяка седмица за 7 дни спорт. Всеки понеделник трябваше да имам статия. И влезнах в този ритъм, влезнах горе-долу в някакъв такъв в някакъв цикъл на редовно писане на български и това продължи. Общо взето аз не пиша фикция, не пиша художествена литература. Аз разказвам истории, които са се случили около мене в Съединените щати. Такова беше и изискването на редакцията на 7 дни спорт. Те искаха да имат човек в Съединените щати, който да бъде източник на информация за това какво се случва там. Аз съм писал много на английски. Английският език винаги е бил много колоритен и много интересен за мен. Прочел съм огромни количества литература на английски език и пишех на английски. Често пращах материали в един голям ежедневник в нашия район, който се казва Kansas City Star. И благодарение на тези статии, които им пращах, и някои от тях те публикуваха на свободни начала, може би лека по лека си създадох дори някакъв читателски ресурс там. И когато те направиха нещо като съревнование, есеистично съревнование, като 5 човека, 5 печеливши есета, им беше дадена за една година колонка във вестника. И аз бях един от тези 5 през 2008 година.
когато го спечелих. И не знам, стотици хора кандидатстваха. Не си спомням есето, което им изпратих. Но след това подписах договор с тях и писах 1 година за тях. Като материалите ми не бяха на спортна тематика. Техните изисквания бяха да пиша на социална, политическа, може и спортна, но не конкретно за спортна тематика. Така че съм писал на английски. Много често са искали от мене да преведа материалите на английски, защото те действително биха имали полза по всяка вероятност за американския читател. И аз все не намирам време, но имаше няколко човека, които направиха опит да ги преведат на английски, независимо от мене. И аз бях много разочарован, когато ги прочетох, защото аз си дадох сметка, че това директният превод е на практика невъзможен. И че аз трябва да седна и да ги напиша от начало тези истории. Ритъма на езика е различен, идиоматичното богатство е съвсем различно, хуморът е съвсем различен, някои от шегите и фразеологизмите, които се използвал на български, нямат абсолютно никакво значение на английски и аз просто трябва да ги пресъздам напълно от начало. Така че аз това ще го направя, започнах да го правя с някои от статиите и съм сигурен, че ще го направя. Що се отнася до българските автори, които пишат на чужди езици, ние просто сме изумително богат резервоар на автори и на слово, на художествено слово. Имаме много добри писатели, поради една или друга причина те са останали незабелязани до този момент, но аз вярвам дълбоко в себе си, че ние в този момент, точно сега, имаме книги, които вече са написани и отпечатани, които биха могли да спечелят Нобелова награда за литература. Стига да бъдат забелязани. И имаме изключителни автори, ти спомена няколко от тях. Аз бих добавил и Златко Ангелов, който е много талантлив автор, който също пише на английски, както и Захари Карабашлиев, естествено, който неговата 18% сиво я прочетох и на български, и на английски. И е писана на български. Да, но той самия ми спомена нещо интересно. Ми каза, че той е писал едновременно на практика и на двата езика. Аз бях много впечатлен от начина, по който е написана на английски, след като я прочетох на български. Бях много впечатлен, защото имаше някои неща. Аз дори му писах, че нямам търпение да прочета на английски, за да видя как е превел един конкретен израз. Вече не си го спомням, но бях много приятно изненадан от начина, по който беше написана и на английски. Така, имаш ли идеи за друг тип текстове, за роман, за нещо свързано с България, нещо? Да, знаеш ли, аз след като направихме този сборник от разкази, който те са на практика преразказани действителни случки от живота, аз бях достигнал някаква, може би, такава точка на пренасищане и бях решил да спра да пиша, нали, завинаги, защото си казах, че може би вече съм написал това, което съм искал да кажа, и искам да върша други неща също. Увличам се много от фотография, искам да пътувам много, искам просто да запечатвам нещата около себе си и има инерция от това мое решение да спра да пиша, която все още съществува и която, не знам, може би тя ще наделее, не знам. В същото време има някои истории, които още не съм разказал, които са, както споменах, са вътре в главата ми и са се наслагвали в продължение на години, които може би си заслужава да бъдат разказани. Има една история, която пише от 10 години в главата си, и заради която съм пропътувал десетки хиляди километри. Срещнал съм се с много хора. Но тази история има толкова много подсюжети, сюжетни линии, герои, които от второстепенни са се превърнали в главни, други, които от главни са се превърнали в второстепенни, че за тази история може би ще трябва цяла отделна книга. Тя няма да се събере в една статия. Що се отнася до романи, имам няколко идеи още от преди години.
свързани с художествена литература. Една от тези идеи е сложна и дълга история, която е фикция. Нали? Нейните герои не са реални герои. Не знам кога и дали някога ще седна да превърна този роман, който в главата ми, в действителност. Но се надявам, може би някой ден ще го направя. За сега не знам, все още се колебая, все още не знам какво да правя по-нататък. В момента се опитвам да пътувам колкото се може повече, опитвам се да прекарвам колкото се може повече време с сина ми, който расте много бързо, и тъй като вече преживях порастването на дъщеря си и започнах да си давам сметка колко важни са тези моменти и тези години, които отминават, и в даден момент децата ти се откъсват от тебе, малко по малко се създава разстояние между вас. И аз се опитвам в момента, сина ми е на 14, опитвам се да бъда с него колкото се може повече, да попивам всеки миг и всяка минута с него, защото знам, че е много преходно и че ще го загубя. Не в трагичен смисъл, но просто той ще поеме по пътя си и искам да изживея тези моменти в момента. Тук съм си записала въпроса, на който ти си отговорил много. Кой автор ти е повлиял най-силно? Това е трудно. Да. Любима книга. Можеш ли да посочиш един от всички тези множества, които си описал в разговора ти с Блаж? Да, най-много. Всъщност повечето хора казват, че не могат да отговорят на този въпрос, но аз имам конкретен отговор и това е Джон Стайнбек. Ми е повлиял най-много от всички автори, които съм чел. Естествено, има други по-малки отговори. Например, кой е повлиял най-много на чувството ми за хумор. И това по всяка вероятност е Реймънд Чандлър. Но също така авторите, които са малко или повече свързани с абсурдизма, са ми повлияли, като Южен Юнеско, Дъглас Адамс, Кърт Вонегът, Джером, Вудхаус. Това са все автори, които са оказали влияние върху чувството ми за хумор. Иначе, върху погледа ми върху света, Достоевски, когато обичам много, Джон Стайнбек най-много ми е повлиял върху философията ми, върху начина, по който гледам на света. Но в същото време авторите от бит, от времето на бит епохата, Кен Кейси, Керуак, Джек Керуак, Алън Гинсбърг и Уилям Бърроуз не толкова, въпреки че ми беше съсед. Уилям Бърроуз ми беше съсед, живееше през няколко улици от мен до деня на смъртта си и го виждах често с неговия дълъг черен балтон и с неизменната шапка, старомодна шапка, бомбе. Ходеше бавно по улицата и се срещнах с него 2 пъти всъщност. Но той не толкова, въпреки че при него е много интерес, той будеше интерес в мене с изумителната палитра на езика си. Той използваше езика по много особен начин. Както Джойс. При него имаше течение на подсъзнанието. Имаше свободно течение на подсъзнанието и понеже това неговото съзнание беше потиснато в полза на подсъзнанието чрез употребата на наркотици, най-вече ЛСД и хероин, то се превърна, неговата проза се превръщаше в някакво халюцигенно, психоделично словотечение. Беше много интересно това. Също знаеме вече, мисля, че говорихме за Хантер Томпсън, или съм говорил в миналото за Хантер Томпсън, който е създател на така наречената гонзо журналистика. Това означава на практика включване на автора в отразяване на реални събития. Изчетох целия Хантер Томпсън, когато попаднах в Канзаския университет 1991 година.
попаднах на една негова статия, която беше свързана с конното надбягване Кентаки Дърби. Прочетох статията и бях изумен от факта, че това е просто човек отишъл да отразява едно спортно събитие, но той бе включил себе си и собствените си мани, страхове и фобии в този очерк. И тогава си казах, че значи не е невъзможно, защото аз винаги съм искал да правя точно това. Казах си, не е невъзможно. И не само, че не е невъзможно, но този човек е създал легенда около себе си с този стил. Тогава отидох в библиотеката, нямаше още интернет, и намерих всичко, което той беше написал. Изчетох го от начало до край и не го харесах. Не харесах това, което прави, но харесах идеята. И до някъде пооткраднах идеята. Идеята да включиш себе си в историята. Стори ми се, че това дава допълнително измерение на историята и кара читателя да разбере по-добре героите на историята и да му пука за тях. Това прави историята да диша и нейните персонажи да дишат, да станат от плът и кръв. Това е нещо, което се опитвам да правя. Дали нарочно, дали интуитивно, не знам. Но това са само някои от многото автори. Да не говорим за българските автори, колко много са ми повлияли и Йовков, съвременните български автори. Чета и много поезия. Поезията ми влияе много, тъй като аз не пиша поезия, но аз вярвам, че в прозата, в езика, трябва да има ритъм. Има ритмика, когато човек пише. Дори когато пише една най-обикновена статия, когато пише, да кажем, за някакво автомобилно състезание или за баскетбол, аз вярвам, че има ритъм, има смисъл дори в паузите между думите. И това е нещо, което човек получава от поезията. И ако четеш много поезия, което аз съм правил, не е нужно да пишеш поезия, за да включиш малко от поетичен ритъм в прозата си. Ти си човек, който е много чел и чете. Но за мен е странно. Нямахме видеоигри по мое време, за това. Да, за това, че твоите разкази са точно стилово изпипани с този ритъм и че е възможно да озреят така и стилово, да можеш на един ден да ги... Да, и в повечето случаи не е правено целенасочено. Някой ми беше казал да си направя дъска, тебеширена дъска, и на нея да чертая структурата на историите си, откъде ще започна отклоненията на историята и сърцевината на историята, и изводи, заключения и така нататък. Героите трябва ли графично да ги свържа и така нататък, за да създам историята, но аз не функционирам по този начин. Нямам това търпение, нямам необходимото мозъчно окачване, за да направя такова нещо. Аз просто пиша историите в главата си и в даден момент ги изливам и не го правя, ако има някакви каскади в структурата или в форматите. В повечето случаи не съм особено целенасочени. В повечето случаи са интуитивни. Усетил съм, че така трябва да бъдат. Така, имаш ли контакти с българи в Канзас? Имах много контакти с българи. Всъщност ние нямаме голяма българска общност. В градчето, в което аз живея, то е 100 хиляди човека, университетски град. Има шепа българи, които са свързани повече или по-малко с университета. Има и група българи, които са пристигнали там по линията на зелените карти. С всичките се познавам и през 90-те години бях много активен в поддържането на връзка в тази общност, връзки между отделните членове и също така се опитвах да продуцирам културни събития, да кажем, да организирам идването на български фолклорен ансамбъл или български народни музиканти, което беше великолепно. Има ли някаква общност? Има по-голяма общност там, в Канзас Сити, който е по-голям град и е само на 30 на километра от нас. Двата града ще се сраснат някой ден, но аз, за съжаление...